знаете какво съм ви приготвил днес, нали? Тестче! Аз ви бях предупредил отдавна, но вие бързо забравяте. Повери. Не! Тестче! Само 20 въпросища. Само 20. Слушай сега, щом са 20 въпроса, 10 минути. Понеже с 20, мисля, че 10 минутки ще са ви достатъчни. Ами, 10 минутки са за поне 30 въпросчета. Можеш и по-малко време да дадете. Ей, момченце, внимавай какво говориш, скъпа жертво. А калкулатор може ли да ползваме? Разбира се, че не. А формули? Глория, за тебе никога. А кърпичка може ли? Казах не. Кърпичка ли? Болна съм да се духам. О, като почнете да идвате на училище болни и да сте на системи, пак ще ви докарам. Аз си спомних вчера и си направих един пищов. А така, аз си махам паролата на айфона, почвам да търся отговорите в интернет и изкарваме тази година. Направете една група във Фейсбук и пратете отговорите. Добре. Марче, моля ти се, нали сме приятелки? Колко пъти съм ти помагала? Айде, моля ти се. Ама ти на кое му викаш помощ? Че ме залепи за стола с дъвка. Че ме качи по долни гащи в Фейсбук, в Инстаграм, в Снапчат. Ами аз ако ти помогна, това ще е съвсем малък жест от моя страна, нали така? Все някой ще препише. Няма да препишеш. Ето едно примерно дете, а не е като вас, паразити. Стефи, кажи ми нещо, моля. Извинете, ама химикалката ми спря, може ли една? Добре, сега ще потърся. Къде беше химикалката? Ето я. Ето, заповядай. Благодаря. Стефи! Остави ме. Тони, приписваш и моето момче. Айде, щом са такива тарикати, дайте теста. Не! Няма не. Това ли е стата по математика? Ей, глупа тоя! 10 години не знае къде се намира.